Това видео е само за мъже. Така че ако си жена... След като останахме само мъжката компания. Здравейте, момчета! Днес ще учим хлъзгавите женски фрази. Номер 1. Скачаме направо в дълбокото. Трябва да поговорим. Много коварно. Това е много коварно. Има два варианта. Ако го получиш на съобщение и си на работа и жената ти пише трябва да поговорим, не се прибирай. Остани си там, остани си на работа, изпълни си графика за 3 месеца напред, тъкмо шефа ще те повиши, може да се пренесеш направо на работа, вземи си легло, възглавница, завивки, смени си адресната регистрация, не се прибирай. Обаче, ако тя е хитра, а те в повечето случаи са хитри, ще те издебне като се прибереш и тогава ще ти каже, че трябва да поговорите очи в очи. Тогава единственото решение е да оглушееш моментално, да накараш ушите си да спрат да функционират. Не чуваш проблем? Няма проблем. Номер 2. Прави каквото искаш. Това може би е най-коварната реплика. Това е много хлъзгава материя. Това е много хлъзгава материя и тук трябва много да се внимава, защото има два пътя. Първият е когато ти го каже с тон прави каквото искаш. Или прави каквото искаш, когато малко ти се разкрещи. Тогава почти не ти оставят място за грешка. Тук всичко е ясно. Ти няма да правиш каквото искаш, а ще направиш каквото тя иска. До тук добре. Обаче ако ти го каже прави каквото искаш. Ей, тук вече е поставила капана. Тук капана е готов да щракне. Тя ти е оставила вратичка, обаче ти в никакъв случай не я използвай. В момента, в който чуеш, прави каквото искаш, веднага, моменталната реакция е да паднеш на колене и да кажеш, не, аз никога повече няма да правя каквото искам, ще правя само ти каквото кажеш, слънце мое, ненагледно съкровище, даваш и 50 лева и стискаш палци тя да повярва. Защото ако не повярва, ще трябва да дойдеш на моя семинар и да ми дадеш 953 лева на ръка, за да те науча.